България посрещна първата си нова година в пандемия и локдаун. Но въпреки ограниченията, хора се събраха по площадите на големите градове в страната. Предаваме на живо. Безпрецедентни ограничения и в цяла Европа и Съединените щати, Times Square в Нью-Йорк остана празен. Празничното дежурство на спешните медици, между нараняванията от пиратки и пациентите с коронавирус. Пожарната на крак в новогодишната нощ, две жени пострадаха при пожар във Велико Търново. А от днес България вече получава азерски газ. Как ще се отрази това на цената на синьото гориво? И още, въпреки ограниченията, кукери огласиха улиците на разлог. Започват новините на Нова. Довери се на опита. Здравейте, вие сте с новините на Нова на 1 януари. Честита нова година! След 10 месеца на безпрецедентна здравна криза и ограничения, светът изпрати 2020. За да посрещне новата с надежда, че изпитанията са останали зад гърба ни. Въпреки пищните фойерверки, светът безпрецедентно изпрати старата година и посрещна новата без големи събирания и масови концерти. В България заведенията и клубовете останаха пусти в празничната вечер, а в хотелите гостите отвориха шампанското в стаите си. И все пак, въпреки ограниченията заради коронавируса, много хора спонтанно излязоха на площадите в големите градове, за да посрещнат първите минути на така чаканата 2021. Лекари и доброволци, които останаха на първа линия и тази нощ, спазиха традициите за празника дори в COVID-отделенията и си пожелаха край на пандемията. За празника, какъвто не го помним, и за дежурството на лекарите, репортерите на Нова с още информация сега, първо към Паулина Найденова. Честита нова година! Добър вечер и честита нова година. Посрещнахме 2021 по необичаен начин, без концерти на площадите и без големи събирания. Въпреки че нямаше обичайното оживление по улиците и площадите, хилядите изстреляни в въздуха фойерверки все пак създадоха празнично настроение. Стотици хора излязоха на площадите, за да гледат на открито изстрелването на заряда и там да си пожелаят една по-добра нова година. А някои дори се качиха на Вито, за да имат по-добър поглед над града. Там се стигна и до сериозно струпване на хора, а полицаи следиха за това дали се спазват мерките. Без концерт на открито и тържества в заведенията, но с шампанско и забележителна заря София посрещна новата година. Някои спазиха традицията и с надежда за по-добра година се събраха пред храм паметника Свети Александър Невски. След толкова ужасна година просто всичко нормално би било страхотно. За новата година си пожелавам и на всички, пожелавам много здраве, щастие, много успехи и да ни тръгне на хубаво новата година. Да има много здраве и да не ни мъчат такива проблеми, каквито бяха през тази година. Много хора се отправиха и към Витоша, за да посрещнат новата година и да видят зарята от високо. Пътят към Копитото дори беше блокиран от автомобили. В Пловдив заря от 3-те пета озари небето в полунощ. Празнуващи се събраха на площада пред общината и се хванаха спонтанно на хоро край коледната елха. Дойдохме, за да спазим традицията, за да покажем на това, че трябва да бъдем заедно всички. Надяваме се 2021 да ни донесе само хубави неща, да оставим всичко лошо с гърба ни.
Във Варна зарята в първите минути на годината можеше да се види от почти всяка точка в морската столица. Празничен концерт нямаше, но площад Независимост не остана пуст. Светлините от фойерверките създаваха празнично настроение. И Бургас посрещна с нетърпение новата 2021 година. Стотици семейства излязоха на площада в града, за да отбележат новото начало. Заради пандемията тази година най-големите празници в Бургас бяха отбелязани с културни прояви, които се излъчваха онлайн, а спестените средства общината ще дари на медиците за закупуване на предпазни средства. Фойерверки осветиха небето и над Велико Търново, а тази вечер и утре са предвидени безплатни прожекции на аудиовизуалния спектакъл «Царевград Търново. Звук и светлина». А навръх новата година лекарите във Военно-медицинска академия, които прекараха последните месеци в изтощителни дежурства, спазиха традицията за баница с късмети, дори и скрити зад защитни облекла. Посрещането на новогодишната нощ премина без сериозни инциденти, а от пътна полиция следят за това дали шофьорите са употребили алкохол и дали карат със съобразената скорост. Картина от празника в страната от Паулина Найденова. Благодарим. Надеждата за край на пандемията и по-добра 2021 година доминираше над празника по целия свят. Уличните тържества и концерти почти навсякъде бяха отменени. В повечето държави са в сила строги ограничения заради коронавируса. Почти навсякъде по света 2021 беше посрещната скромно заради блокадите, наложени заради пандемията. В Русия, която се разпростира на 11 часови зони, милиони жители посрещнаха новата година много преди часовникът да отброи 12 удара над мъглива Москва. А червеният площад с знаковите кубета на катедралата Свети Василий Блажен ни остана празен. И докато новата година настъпваше към Западна Европа, Берлин освети в нейна чест Бранденбургската врата, но забрани празненствата. А още по-назапад спектакълът Брекзит, който заради часовата разлика съвпадна с настъпването на 2021 в континентална Европа, беше почетен със звъна на Биг Бен, но без светлинно шоу в небето над Лондон. Нью-Йорк посрещна новата година така, както и предишната, но и не съвсем. Кристалната топка на Таймс Скуер традиционно беше издигната преди полунощ, но обичайното многохилядно множество липсваше. Мегаполисът забрани тържествата на площада за първи път от 1904 година насам, милиони хора ги гледаха онлайн и по телевизията. На Таймс Скуер бяха поканени да присъстват малък брой служители на първа линия, с което беше почетен приносът им в борбата срещу пандемията. Ватикана също посрещна нетрадиционно 2021 година. За първи път, откакто стана папа през 2013, Франциск пропусна новогодишната църковна служба и днешната обедна меса. Той имал силни болки в десния крак, което наложи да бъде сменен от кардинали. Папа Франциск обаче направи обращение от библиотеката на Светия престол. Болезнените събития, които белязаха пътя на човечеството през изминалата година и най-вече пандемията, ни научиха колко е необходимо да взимаме при сърце проблемите на другите и да споделяме техните тревоги. Това отношение е пътят, който води към мир, защото то помага за създаването на общество, изградено на основата на братски отношения. В новогодишното си обращение главата на Римокатолическата църква изрази тревога и от ескалиращите конфликти по света. У нас традиционната за първия ден на новата година Василиева литургия и молебен бяха отслужени в катедралния храм Св. Александър Невски. Църквата отправи молитва за здраве и благоденствие на българския народ. Час преди литургията да започне, катедралата Свети Александър Невски се изпълва с вярващи. Дошли с различни, но по същество, много общи молитви. Да оцелеем като цивилизация. Здраве за всички българи и за целия свят. Мир, мир и пак мир. Най-вече този вирус да отмине и да почне нормалния ритъм на живот, както беше преди. Хората имаха и обяснения за уроците на сложната 2020-та. Че сме много важни един за друг. Да. Не можем сами и всички сме свързани.
Не може човешко общество с толкова консумативна нагласа да не бъде наказано. Да обичаме хората, да обичаме един други му, да си помагаме, да бъдем човеци, да бъдем добри. Само доброто ще спаси. Своето новогодишно послание към вярващите патриарх Неофит изрази надежда изминалата 2020 година да ни е направила по-мъдри и още по-мотивирани да се борим заедно. Патриаршеското слово прочете западно- и средноевропейският митрополит Антоний, който тази година отслужи тържествената света Василиева литургия в катедралния храм Свети Александър Невски, София. Това изпитание, на което бяхме подложили през 2020 година, много скоро да отмине, да отново хората да се възвърнат към нормалният начин на живот, хората да имат повече вяра и упование в Бога, да бъдат по-състрадателни, по-съпричастни към болката на хората, не само към радостите. За новините на Нова, Благой Цицелков. Президентът поиска радикална промяна. Румен Радев отправи критики към властта в новогодишното си обръщение, което е последното в мандата му. Според държавния глава има нужда от лидерство, което да изведе България от кризата. Новогодишното обръщение на президента започна с каба гайди и кадри от почетен караул. Румен Радев отдаде заслуженото към медиците и акцентира върху събитията, белязали изминалата година. 2020-та бе и годината на българското събуждане. Хиляди заявиха волята си да сложат край на лъжата, беззаконието и корупцията. Братството на почтенните хора се роди на площадите. Бърка онзи, който мисли, че той е угаснал. Според Радев, година на два избора, парламентарен и президентски вод, промяната в страната била наложителна. Несправянето с пандемията, разорението на малкия бизнес, бедността и ширещото се безправие само потвърдиха неотложната нужда от радикална промяна. Недопустими са каквито и да било оправдания за отлагане на машинното и дистанционното гласуване. Радев видя и нужда от лидерство. Лидерство, което не само да изведе страната от дълбоката здравна, икономическа и социална криза и от пандемията на страха, но и да започне демонтажа на порочни управленски модел. Президентът заключи, че куражът, волята и дружните усилия са ключът към успеха. Премиерът Борисов с поздрав за новата 2021 година в страницата си във Фейсбук. С отминаването на старата година той написа, че вероятно много хора ще се опитат да я забравят. Но не трябва, защото с изпитанията 2020 година ни е показала истинския смисъл на думата герой в лицето на хората на първа линия. Борисов пише и с надежда, че ще направим 2021 година на възстановяването, на новото начало, на връщането към нормалния живот. А по-късно дойде и отговорът му към президента Румен Радев. Борисов отчете, че България има най-нисък дефицит в сравнение с страните от Европа, а финансовата подкрепа за хората на първа линия и бизнеса по време на пандемията продължава. Критиките от страна на Румен Радев той определи като некомпетентност. Коментарът му беше направен в Петрич по време на инспекция на доставките на азерски газ през България. Аз съм убеден, че когато завърши пандемията и направят анализите, най-правилното управление на пандемията между баланс, здраве и финансово-икономически мерки, ще видите, че България с най-ниския дефицит сиреч похарчени пари и някой да излезе и да говори, че сме безотговорни, че някой да каже, че просто толкова пък некомпетентност на едно място, за съжаление. Премиерът увери, финансовата подкрепа за хората на първа линия, бизнеса и социалните групи ще продължи. Делата, които сме направили и ги показваме, не ги е правил друг, не може да ги направи друг, това е гарантирано. Това е в отговор на тези разбирачи, критикари. Заедно с посланника на Азербайджан Борисов инспектира компресорната станция Петрич, където точно в полунощ тръгнаха първите количества природен газ от Азербайджан към България. И това е, от днес мога да кажем, пълна диверсификация. Всеки, който има ефтин газ в света, може да го докара и ние да го прекараме през нашите тръби. Всеки да си вземе транзитните такси.
С постъпването на тези количества газ на българския пазар, от Булгаргаз изчислиха, че ще могат да внесат в КЕВР предложение за намаляване цената на природния газ за януари, въпреки скока на международните пазари със 17%. Сега бях кмет на София, когато Газпром спря кранчето. Сега това не може да се случи, защото имаме алтернативи, откъдето да докараме газ. В телефонен разговор Борисов и президентът на Азербайджан Илхам Алиев се обединиха около мнението, че двете държави могат да задълбочат сътрудничеството си, така че повече азербайджански газ да достига не само региона, но и Европа. За новините на Нова, Ивелина Николова. Малко по-късно през деня на закрито заседание енергийният регулатор взе предвид искането на Булгаргаз. Цената на природният газ пада с близо 1 лев за мегаватт час. Промяната на цената на природния газ няма да се отрази на цените на топлинната енергия и на електрическата енергия. Серия инциденти в новогодишната нощ. Две жени обгоряха при пожар във Велико Търново. Огънят избухнал около 5 сутринта. Пламъците са обхванали двуетажната къща. Съседи видели огъня и се притекли на помощ. Едната жена е на 32 години. Тя е била заедно с свекърва си на 72. Двете са откарани за лечение в специализирана клиника в Русе с много изгаряния. Огънят е унищожил около 70 квадратни метра от къщата. Спасени от пламъците са две съседни къщи. Причините за пожара тепърва се изясняват. По неофициална информация се разследва умишлен палеж. Издирва се съпругът на младата жена. Чух шум. Шумове. И се събудих. Бях легнал. И гореше всичко. Едното момиче пострада. Тя и другата жена пострада, но едното момиче пострада 50% мъж. Изведохме ги, вкарахме ги в линейката. Пожар в първия ден на годината и в Хасково. Той застраши къщи и Борова гора. Пламнаха сухи треви край един от гробищните паркове на метри от къщите и гората. Пожарникарите успяха да спрят огъня преди да стигне до първата постройка и дърветата. Причините се изясняват. 400 души преминаха през Пирогов за изминалото денонощие. 78 от тях са настанени в лечебното заведение. Каква беше новогодишната нощ за медиците от най-голямата спешна болница? Включваме сега Наталия Герджикова. Наталия, добър вечер. Добър вечер. Нощта между двете години е била относително спокойна за медиците от Пирогов, казват от лечебното заведение. От тук са преминали 90 души, като 23 от тях са били хоспитализирани. След полунощ основно напливът на пациенти е бил от такива пострадали от пиротехника или от битов травматизъм след употребата на алкохол. При инцидентите с бомбички не е имало хора, които са били много тежко пострадали и са имали много тежки увреждания. В новогодишната нощ линейка в София са потърсили 200 души. 5 от тях са за обгаряния и наранявания от пиратки. 50-годишен мъж е с откъсната длан. 10 души пък са потърсили помощ от медиците на Пирогов след инциденти с бомбички. Повечето от тях са били обработени хирургически и са освободени по домовете си. Нямаме тежки инциденти с ампутация и така нататък, както за съжаление се е случило в други години. По данни на спешните медици, 28-годишно момче, наръгано с нож след пиянско сбиване в Пирдоп, е починало в линейката на път за болницата. За 3-годишно дете от Костенец, прието в Пирогов, лекарите имат съмнение, че нараняванията му са от домашно насилие. Било оперирано по повод на кръвоизлив в около мозъка. За сега състоянието му остава стабилно. От Пирогов отчитат драстичен скок на лекуваните пациенти през последните 2 месеца. Ако от началото на пандемията хоспитализираните на месец там са средно по 100 души, то в последните 2 са по 1100. Затова професор Габровски изпраща годината на коронавируса с думите смелост и солидарност и посреща 2021 с надежда. Много се надявам в края на 2021 година думата да бъде успех. Честита нова година на всички! Бъдете здрави, пазете се, спазвайте мерките.
През нощта през Пирогов са преминали 50 души с симптоми на COVID, а петима от тях са били хоспитализирани заради нуждата от кислород. Иначе от спешна помощ казаха за Нова, че само през днешния ден, в първия ден от новата година, са получили 27 сигнала за пациенти с COVID-19. Наталия Герджикова, пряко от спешния център Пирогов. Благодаря. Спад на новозаразените с коронавирус и на пациентите, които се лекуват в болница. И в празничния ден работата на лабораториите не спря. Имаше ли обаче по-малко желаящи да се изследват от обикновено? Марина Малашева по тази тема сега. Марина. И в първия ден на новата година не липсваха хора, които да се изследват за коронавирус. В тази лаборатория, например, почти през целия ден имаше опашки от желаещи, като повечето от тях бяха дошли да се тестват, защото им предстои пътуване в чужбина. Въпреки празничния почивен ден, десетки лаборатории в страната отвориха врати. В дните до неделя изследвания за COVID-19 могат да се правят на много места у нас. Пълният списък с дежурните лаборатории е публикуван на единия информационен сайт за коронавируса. За немалко хора новата година започна със съмнение за коронавирус. Бях с ужасно главоболие цяла вечер и тази сутрин вече имам болки в мускули, стави, кашлям и имам температура. В почивния ден десетки се възползваха от специализирания COVID-пункт на болница Пирогов. Контактен. Човека, който се оказа, че е с COVID, му се проявиха късно симптоми. Още от сутринта наплив имаше и пред тази лаборатория. Стефан, който е международен шофьор, се изследва всяка седмица. За пътуване в чужбина очаквам даже повече хора да има, понеже хората се прибират. Такъв беше и случая с голяма част от чакащите за тест. Прибрах се за празниците от чужбина. От Германия се прибрах тук и други ден заминавам и трябва да си го направя задължително. Вече разполагаме с документи, се надяваме всичко да наред при пътуването. С напредването на деня се увеличаваха и желаещите да се тестват. Само до обяд тук се изследваха повече от 100 души. Много от хората пътуват за почивка, а други пътуват по работа, но повечето страни, нали, въведаха задължителни тестове. Затова има хора. Повечето дежурни лаборатории са с намалено работно време. Имаме си дежурни екипи, достатъчен е персонала. Те са празнични извънредни дежурства, но няма върнат човек. Дежурни лаборатории ще има до неделя включително. Спад на новозаразените отбелязва статистиката за изминалото денонощие. Новите случаи са 1046 при направени 5739 теста. Друга положителна тенденция, която се наблюдава, е спад на пациентите, които се лекуват в болница и в интензивни отделения. Починалите са 61. Близо 1120 са оздравелите за изминалото денонощие. Марина Малашева с тези данни. Благодарим. До дни у нас пристига и втората пратка ваксини на Pfizer и BioNTech, с които ще продължи имунизацията на приоритетните групи. Със самолет ще пристигнат около 25 000 дози от препарата. Още около 35 000 ще бъдат доставени в средата на месеца. Очаква се на 6 януари Европейската агенция по лекарства да одобри и ваксината на Moderna. Когато бъде издадено разрешение за употреба, препаратът ще бъде внесен и в България. Ако ваксината на Moderna е налична в следващите седмици, вероятно паралелно с първата фаза, ще започне и втората. Тя обхваща педагозите и потребителите на социални услуги. BioNTech и Pfizer ще увеличат производството на ваксина срещу COVID-19, за да не се допусне недостиг на препарата. Към момента в отделни части на Европа се забелязва забавяне на доставките. В Германия в някои региони дори трябваше да спрат вакцинациите в рамките на дни след започването им. Израел е успял да вакцинира 1 милион души срещу коронавируса до 1 януари. Така страната стана първата в света по брой имунизирани, което накара учени да изразят надежда за край на пандемията. Израелските власти започнаха вакцинацията на 19 декември, като на ден през нея минават 150 000 души. Приоритет са една четвърт от 9 милионното население на страната. Хората над 60 годишна възраст, които страдат от хронично заболяване или са служители на първа линия. В Австрия широка дискусия за това как да се излезе от третия локдаун, така че да няма рязко увеличаване на броя на заболелите. Влиза в сила изискването за отрицателен тест с давност от 2 денонощия, за да могат да се посещават редица културни мероприятия. Изискване за тест има и за посещение на ресторант. Кореспондентът на Нова Мия Сантова предава от Виена.
Добър вечер на зрителите на Нова телевизия с пожелания за една по-добра нова година за всички нас. Австрийците посрещнаха необичайно и различно този празник. Всички останаха в домовете си, тъй като рестрикциите бяха доста строги. Големият въпрос обаче сега е как Австрия точно ще излезе от този трети локдаун. Основната грижа на властите е броят на заразените да не скочи рязко след отпускането на мерките, разбира се. Това, което знаем за сега е, че негативен коронатест с давност 48 часа ще бъде необходим след 18 януари, за да може да се посещават театри, музеи или кина. За хотелите, ресторантите и баровете ще бъдат валидни тестове с едноседмичен срок. Тестовете ще бъдат доброволни и безплатни. Аз се намирам в момента точно пред един такъв пункт за COVID-тест. Онлайн регистрация е необходима, след което получавате баркод, с който се прави теста и резултата излиза в рамките на 10-15 минути по-късно. Как точно ще протече организацията на това масово тестване, за сега все още не е много ясно и тук разговорът продължава на тази тема. Факт е обаче, че тук се разчита много на гражданската съвест на хората и на тяхната отговорност. По думите на министъра на здравеопазването на Австрия е важно хората да знаят, че единственият начин да се върнем към нормалния живот и към социалните си контакти е чрез тестване и в последствие ваксини. Така че ще следим от тук развоя на събитията и за това как точно ще се проведат тези тестове. Нашият кореспондент в Австрия Мия Сантова. Нова ера за Обединеното кралство. Точно в полунощ европейско време приключи дългият и сложен процес по Брекзит. И така, страната окончателно се раздели с Европейския съюз. Какво се променя в първия ден на новата година, разказваме сега. От днес Великобритания спря да следва правилата на общността, които бяха заменени с търговско споразумение. Въпреки че днешният ден е по-скоро символичен, той ще засегне милиони хора и в кралството, и в Евросъюза. Нормално беше. Знаехме, че вече ще има проверки. Направихме си тестове за COVID, но всичко друго беше нормално. Мисля, че повечето проверки са заради коронавируса, а не толкова заради Брекзит. При пътуване до Великобритания вече има ограничения в редица сектори, включително продължителността на престоя, здравеопазването, шофирането, за страховките, таксите за роуминг и пътуванията с домашни любимци. Още веднъж ще кажа, Брекзит не е синоним на задръстване, нито е синоним на проблем с трафика. Просто всеки трябва да си върши работата. Решението на Лондон да напусне единния европейски пазар и митнически съюз доведе и до нови правила за превоз на товари, проверки и митнически декларации. Промяната е за митническите формалности. Сега всеки път, когато пристигне камион, шофьорът му трябва да е попълнил онлайн митническите си декларации преди да дойде тук. Това проверяваме. За работа във Великобритания може да се изисква виза, професионалните квалификации може и да не бъдат признавани. Лондон напуска и студентската програма на Евросъюза Еразъм. Когато слънцето изгрее утре, през 2021, ние имаме от онези ваксини, създадени в Обединеното кралство, което вече е свободно да прави нещата различно и ако е необходимо, по-добре, отколкото нашите приятели в Европейския съюз. Свободно да сключват търговски сделки по целия свят и свободно да изрази амбицията си да стане научна суперсила. В новогодишното си обращение премиерът Борис Джонсън заяви още, че страната вече държи свободата в ръцете си и има възможността да прави политика различно и по по-добър начин. В Норвегия започна рискова операция по издирването на 10 души, сред които и деца, изчезнали при огромното свлачище. Десетки къщи бяха повлечени в пропаст в селището Аск, което се намира на 25 км от Осло. В момента там вали силен сняг и това затруднява операцията. Спасителите са намерили тялото на един човек в отнесена от кълта къща. В операцията се включиха и шведски екипи с кучета и специална 50-тонна машина. До момента 1000 жители са евакуирани от района заради опасност от ново свлачище. България изпрати хуманитарна помощ за пострадалите от земетресението в Хърватия. Два военни самолета «Спартан» излетяха рано тази сутрин към Загреб. В рамките на деня беше извършен още един курс.
Мариана Торманова и Димитър Василев проследиха тръгването на пратките. Рано сутринта на 1 януари двата военни самолета вече бяха готови и натоварени за хуманитарната мисия. И въпреки, че новата година за пилотите започна на работното място, те посрещнаха задачата с радост. Аз обичам моята работа тук. И когато имаме такава възможност да изпълним, да помогнем с нещо, го правиме при всякакви положения, независимо дали е 1 януари, 31 декември. Самолетите са товарени до късно с нощи. Това са само част от пратките, които излитат във първия ден от новата година към Хърватия. С трите полета България осигурява 100 радиатора и 500 походни легла за пострадалите от силното земетресение, настанени в палатки. А екипажите бяха изпратени лично от началника на отбраната. Българската армия е в състояние да изпълни ангажименти, които държавата поема, в частност тази хуманитарна повод, която е израз на държавата, на волята на българското общество, и да изразим нашата съпричастност с хърватския народ. България изпраща още тирове с минерална вода и финансова помощ. За новините на Нова, Мариана Торманова. Малко преди обед хуманитарната помощ от България пристигна в Хърватия. Самолетите кацнаха на летището в Загреб, където бяха посрещнати от представители на българското посолство и на Европейската комисия. Властите в Хърватия благодариха за бързата реакция. А там, в Хърватия, последващите земетресения не спират. В новогодишната нощ сейзмолозите регистрираха няколко умерено силни труса с магнитуд между 3,1 и 3,7 по скалата на Рихтер. Епицентърът им отново е бил край градовете Сисък и Петриня. Именно те пострадаха тежко от мощното земетресение с сила 6,2 на 29 декември. В последния ден на 2020 година в района са регистрирани 265 вторични труса. Много хора прекараха и новогодишната нощ на открито. Отново у нас от днес са в сила новите по-високи цени на водата в 7 области на страната. Най-значително е увеличението за София и Разград около 6%. В същото време за 16 ВИК дружества цената намалява. Най-голямо е поевтиняването в Сливен, Ямбол, Добрич, Бургас и Видин. Какво още се променя от първия ден на годината, разказваме сега. От първия ден на годината влиза в сила новия размер на минималната заплата. Тя вече е 650 лева вместо досегашните 610. Променя се и минималната пенсия. Според разчетите на бюджет 2021, възрастните хора вече ще могат да получават най-малко по 300 лева на месец. В сила до края на март остават и допълнителните 50 лева на месец, които се изплащат към пенсиите като мярка срещу кризата заради пандемията. Променя се и максималната пенсия, като тавана на парите за възрастните вече ще е 1440 лева. Важно уточнение е, че това се случва без да се променят осигуровките, които работещите плащат. И още. Семействата с доход до 410 лева на човек ще получават по 40 лева месечна помощ за отглеждане на едно дете, а за две – 90 лева. Предвидена е и еднократната помощ за ученици, записани в първи и осми клас – 300 лева. И още промени с днешна дата. Таксиметровите превози вече ще струват по-скъпо. Промяната в наредбата за първоначалната такса позволява тя да бъде между 2 и 3 пъти по-голяма от минималната цена за 1 км. Важна новина и за шофьорите. Близо 10 000 електронни винетки изтичат с днешна дата, показва официалната справка на тол системата. Става въпрос за стикери за леки автомобили, а до края на януари и през февруари винетките, които изтичат, са над 800 000. Двамата туристи, които се изгубиха в Рила на връх Нова година, бяха спасени. Мъжете са се движили от Рилските езера към хижа Иван Вазов, но вероятно са се изгубили заради лошото време в региона. Те обаче успяват да подадат сигнал до планинската спасителна служба. Започва издирване. По-късно обаче туристите сами успели да стигнат до хижата. Тяхното състояние е добро. 10-годишно момче от Добрич е първият турист за 2021 година на крепостта Царевец. Николай Петров от Добрич получи подаръци и безплатен екскурзовод. Здравей,
млади момчо, как се казваш? Николай. Час преди крепостта да отвори врати, Николай от Добрич чакаше на гишето, за да си купи билет. Какво те доведе на Царевец на 1 януари? Ами, историята и празнуването за нова година. Вече 12 години Царевец работи и в последния, и в първия ден на годината. По традиция, първия турист се посреща от директора на музея. Първият турист на Царевец и един малък подарък с сувенири, с една много полезна книжка. В първия ден на новата година желаещи да посетят средновековната крепост не липсваха. Въпреки този факт, от музея отчитат най-лошата година в историята си. Сравнено с предишните години, когато имахме по 250 000 посетители, тази година е една пета от тая цифра. Но като цяло все пак сме доволни, че въпреки кризата, въпреки ограниченията, хората обичат явно да се разхождат, обичат да се запознават с културно-историческото наследство. Така че бих казал, че в сравнение с много други обекти по България, Царевец е посещаем и в тези трудни времена. А малкият първи турист от Добрич отправи оптимистични пожелания. Пожелавам на зрителите повече да идват тук, защото е много красиво и много е запазено от историята. И пожелавам си да се оправят нещата с вируса и да се изликуват повече хора. Николай и неговото семейство получиха безплатен екскурзовод в лицето на музейния директор. Заповядайте да... За новините Анова, Мартин Георгиев. Въпреки пандемията, традицията Разлог да посреща нова година с кукерски празник продължи и днес. През целия ден в кварталите на града сурвакарските групи обикаляха из улиците, за да гонят злите сили. Някои все пак се въздържаха от традиционното дефиле на централния площад заради забраната от кмета на Разлог, а полиция зорко следеше за реда по време на празника. Разлог посрещна първия ден на новата година, както винаги. С мощни кукерски чанове и стотици празнуващи мъже, жени и деца из улиците на града. Ще спазиме традицията, ще и да станува. Това ни е на нас, от сърцата, няма начин да не излезаме. Каквито и болести да има, живи и здрави да сме, ще си излизаме и така. Нито корона, нито каквото и да не може да спре традицията. Вековна, хилядолетна традиция, град Разлог. Няма нещо, което да ни оплаши. Излизаме. Искаме да повдигнем духа на хората, все пак е нова година, така че... Обиколките и с улиците на Разлог кукерите правеха при засилено полицейско присъствие. Даже може да видите момчетата с панелки, с маски, жандармери и тук беше по града това онлайн. Всичко от полай на Бога мина добре. Всичко, че е нормално, няма проблеми. Ще си спазваме дистанциите, както е казано и че вървиме напред. А дистанцията не попречи традицията да се предава от поколение на поколение. Вече е 9-та година. Миналата година бех пръв чуш. Страхотно, това е най-големото ми удоволствие. Моят син на 15 години. Традицията е голяма, ние сме тук заради традицията. Днеска борба, яко хубаво време, всеки иска да се бори за здраве. И това е положението. Пожелавам на цяла България, на целия свят, на Разлог, на всички участници много здраве, много мир и благоденствие и плодородие. Живи, здрави, само здраве. Останалото ще си окупим, може би, евентуално. За новините на Нова, Антон Чавдаров. А първото бебе за новата година проплака във Варна. Точно минута след полунощ на бял свят се появи малката Лорен. Момиченцето е в отлично здраве, тежи 3 кг и 300 грама и до броени дни ще бъде изписано от родилното отделение в Морския град. В първата минута на новата година в АГ болницата във Варна на бял свят се появява малката Лорен. За 33-годишната Велина това е второ дете. Усещането е празнично, бих казала. Още емоциите ме държат и щастие. Огромно щастие за мен. Новините от екипа са добри и за двете. 3 кг и 300 грама, 50 см. В случая и майката и бебето са в добро здраве, което е най-радващото за нас. Малката Лорен е в отлично здраве, а само след броени дни тя ще бъде изписана от родилното отделение тук. Благодарение на дежурния екип, болницата раждането е преминало безпроблемно. Майката е приета по спешност. И предвид някои обстоятелства,
които не позволявали да завърши нормално раждането. Едното условие е, че тя предишното раждане е било с цезарово сечение и сега поради някои фактори се е наложило да се направи отново цезарово сечение по спешност. А на всички бъдещи майки през новата година Велина пожела да им мине леко бременността, така както на мен ми мина леко, и да родят едни красиви, щастливи, усмихнати бебенца. За новините на Нова, Емил Дамянов. Днес е Василиев ден. На този ден църквата почита свети Василий Велики. Повече от 140 000 души с имена като Васил, Веселин, Василена и Васка днес празнуват своя имен ден. Според народните поверия, ако нощта срещу Нова година е ясна, годината ще носи здраве. Ако е облачна, ще има болести. Честит имен ден на всички празнуващи. А годината започна със слънце и високи температури. Как ще продължи първия месец от новата 2021? Николай Василковски сега ще ни каже повече за прогнозата на синоптиците. Слънце или ски, или и двете, може би, Ники? Доста ще е динамичен този месец. Между другото, на покрива на София сме, където можем да погледнем и да видим как все още догаря останалия новогодишен пиротехнически материал от снощи. За сега най-активни са надежденци, поне такова впечатление правят нещата от тук. Иначе месеца като цяло ще е с температури от плюс 15 до минус 15 градуса, като най-низките температури ще се реализират горе-долу около средата на месеца, около 15, когато ще имаме и валежна обстановка. Разбира се, всички чакат този сняг след това априлско време в края на декември. Очакваме няколко снежни обстановки и то сериозни през този месец. Едната ще е съвсем скоро, около 7-8 до към 10 януари, след това около 15 януари, около 20 януари и около 22 в края на месеца, разбира се. Всяка от тези снежни обстановки все още не можем да кажем с точно до каква надморска височина ще падне този сняг, но при всички случаи в планините ще има сняг. Около 10-15 ще падне и в ниското, северна и в западна България. Общо взето интересен месец, ще има със сигурност достатъчно сняг за скиорите. А от тук, между другото, ако в този момент сте на масата, на здраве първо, но отидете до прозореца и погледнете на северо-исток, луната изгрява в този момент прекрасна и няма да ви я покажа, за да станете да отидете до прозореца и да я видите. Добре, Ники, благодарим за това предизвикателство. Николай Василковски с прогнозата за януари. Не пропускайте и спортните новини след секунди по нова. Успешна нова година! В интернет новините са на nova.bg. Новините на Нова. Довери се на опита.